Успение Богородично е най-старата и респектираща църква в град Хасково. Много вяра, усилие и смелост дават от себе си хасковалии, обединени и борбани, за да получат разрешение за построяване на своя храм в годините на османско владичество. Освещаването се е състояло при изключително тържествена обстановка на 15 август 1837 година. Успение на Пресвета Богородица е един от най-големите християнски празници. Храмът бил построен на мястото на древен параклис в обширен двор с издигнат над 4 метра каменен зид, за да се опази Божия дом от поругание. По неизвестни причини църквата е ориентирана почти напълно на югоизток, северозапад. В стилно отношение Успение Богородично представлява корабна базилика с двускатен покрив без купета. Вътрешно тя има 3 олтарни апсиди. Иконостасът е дело на Тебърската школа и е с богата дърворезба. От стенописите най-забележителен е образът на благославящия Бог. Той е изрисуван в средата на свода в огромни размери и оставя впечатлението на Вседържател, което навярно е било и основната идея на зографа, вложена в този образ, поставен сякаш в небесата. Успение на Пресвета Богородица е най-голямата селска църква в България. Тя по удивителен начин съчетава в себе си елементи от християнството и исляма. Построена като християнски храм през 1593 г., е била унищожена от Османската империя. На нейно място е издигната джамия, част от огромен, приличащ според летописците на крепост Керван-Сарай, чийто централен вход е запазен и до днес. В началото на 20 век Турция връща имота на България и тогава започва преустройството на джамията в църква. През 2007 година храмът е възстановен основно от община Хасково. При реставрацията са открити 2 средновековни надписа на арабски език с религиозно-философска тематика, които все още не са точно датирани. Обновени са всички икони и стенописи. Тревненският майстор Остап Дарин Бошков резбова нов иконостас, който с размерите си нарежда сред 3 най-внушителни в страната. На прозорците са поставени изящни витражи, изобразяващи сцени от живота на Божията майка. През миналия век църквата Успение на Пресвета Богородица в село Узунджово е обявена за паметник на културата.